Здравейте ви, боксери! Аз съм Иво Сайт и това е поредният епизод на синглплеер. Както винаги. Така, нека първо си оберем градинката. Така. Така. Хопа. Добре. И сигурно забелязахте, че съм 49 левел и затова енчантваме кирка отново. Така. Правим си на кирка. И да се надяваме, че ще ни спадне 48. Искаме 49. Айде де. Наистина не ми се паузира клипа точно сега. Добре, паузирам клипа и се връщам, когато ми спадне 49 лева. Върнах се и ето го 49 лева. И сега върховния момент. Efficiency 4 Unbreaking 3. Yes. Супер. Така, нека си вземем малко материал. Направо ето така. И това ще ни трябва. Всички тези репитери. Добре. Всъщност стрелите ще си ги взема. Добре. Така. Какво да остава? Това не ми трябва. И тая каска после ще си взема от тук. Така. Нека ги направя на такова. Не бе. Хоп. Така. И нека сега направим малко още репитери. И както винаги не съм го преценил. Малко повече торчове ще ни трябват. Ето така. Така. Хоп. Всъщност тези репитери няма да ни стигнат. Само да погледна дали имам още стон някъде. Тук е сложен на кобълстон, само че няма кол. Окей. Това една ще си го взема друг път. Стига бе. Добре, малко нека се изпече. И нека отиваме към Недъра. И да започнем нашата ферма за блейзове. Наистина много се радвам, че ми се падна тази кирка. Много е яка. Копай бързо и няма да се чупи. Не! Сега ще умреш. Бавно и мъчително. Добре, няма да е много бавно. Ето така. Мъртъв си копеле. Добре, слагам копче. Така. И се запътваме право към портала. Така. Всъщност до сега не съм правил никога този XP грайндър. Така че извинявам се, ако направя някоя грешка. Просто за първи път го правя. Така. Всъщност не ви казах за минимапа, който виждате горе вдясно. Още от миналия епизод мисля, че го бях инсталирал. Кефи ме яко е, да. Така че вече ще играя с него. И така, нека влезем в това, което направих тук, приготвих за нашия спаунър. Ето, намерих и малко Netherwart. Сега чакам само да порасне, защото като го посадих и отидох в другия свят и то не расте и затова няма никакъв прогрес. Но да се надяваме, че скоро ще имаме прогрес. Така.
За да започнем, първо трябва да направим една кутия около това цялото. Значи... Добре, нека е така. Малко. Така. Така. Мисля да се качи отгоре тук. Ето така. И ето така трябва сега да направим. Да го обиколим. Така. Значи има няколко начина, по който може да си убивате блейзовете след като ги съберете на едно место. И аз ще използвам този с Poison Potion. Ще ги отровя и после ще ги убивам с Harming Potion или с удари, нали? Не знам. Ще се види. Така са един ред отгоре. Просто гледайте как правя, аз нямам да ви обяснявам всичко, нали. Ще се опитам да, но ако забравя нещо, просто гледайте и го изкопирайте, ако искате. Така. И тук искам да има стъкло, тук може да има всякакво блокче, но искам стъкло, за да може да се вижда през него. И слагаме стъкло. Така. Няма ми стигне стъклото със сигурност. Значи... Защото и отстрани искам да имам стъкло, опа. Така че... Все едно. Това вас не ви интересува. Чупиме. Мисля тук да направите така. Хоп, хоп, хоп. Не тук. Тук. Така, хоп, хоп и хоп. Така. Не, аж и тук. Сестра ми е много тъпа, ако не сте разбрали още. Сигурно чухте как ми говори. Много ме дразни. Все едно не знае, че снимам. Така. Наистина е много тъпа сестра ми. Добре, че сега излезе. Направо... Като е така по време на клипа си мисли, че не чувате и като каже Пати! Чао! И си мисли, че вие няма да чуете, но се чува всъщност. Така че... Следващия път ще пребия и повече няма да го прави. Както и да е, това не ви интересува. Слагаме стъклото. Може би тази платформа трябваше да направя по-надолу, защото сега трябва да работя тук отдолу. Как ще влеза? Добре, ще направя още едно ниво на тази платформа и ще се върна, когато е готово. Окей, върнах се. Сега може да продължим. Отидох да си направя малко стики пистани. И нека ги поставим ето така. Хоп. По 4 от всяка страна. Не така. Ето така. Са обърнати на тука. И нека си направим ето така. Хоп. Тука. Той тук ще има после, но все пак за сега не ни трябва. И още едно отдолу. Ще искаме. Ето така. Тук не съм го направил. Хоп, хоп. Така. И ето така. Сега за следващия ред ще ни трябва едно ето така. Всъщност нека направим
Мястото за pressure плетите. Ето така. Даже ето така трябва да бъде. Защото репитерите ще бъдат там. Опа. Грешка. Ето така. И тук може да си го запълните, ако искате. Не, всъщност аз не искам. Така. Сега за следващия ред. Нека помисля. Пистаните ще трябва да са всъщност ето тук. Ето така. Хоп и хоп. Нека всъщност си направя този ред. Ето тук пред тези. Ето така. Ето още. Май няма да стигнат. Както и да е. Нека тук сложа 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. О, не! Едно, две, три, 4. 1, 2, 3, 4. Сега всъщност ще ни трябва повече стон за pressure плейти, но както и да е. Тук трябва да имаме купче под това. И естествено пак няма да мога да работя тук, защото ми е много високо. Трябва да ида по-надолу. Да помисля някакъв друг начин няма ли да слеза всеки път да правя такова. Така. Нека помисля за секунда. Добре. Стига, бе. По-добре да работя тук даже. Е, така ще се изкачвам и ще си работя нещо тук. Ще искаме сега тук това да го сменим с брикове, за да ни изглежда по-яко и да не се пребиваме така. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Не мога стигна ли, бе? Май стигна. Не. Така. До пистаните също трябва, ето така. Хоп. Това не трябва. Така. И тук. Така. И сега нека си поставим тук блокчета. Ето така, на които ще стоят репитерите и после още ни пред тях, на които ще са pressure плейтите. Нека поставим тук. Така. Опа. И така.
тук ще са репитерите, които няма да ми стигнат. Така, още 3 ще ми трябват. Окей. И нека да направим още един. Всъщност, знаете ли какво? Тук по-добре да няма нищо. Ето така. Мисля, че е по-добре. Не, всъщност тук трябва да има. Така. И тук. И тук, и тук. За pressure плейтите. Абе, така е тук да е празно. Ето така. По-добре да си го запомня, както е. Нека отида да си взема още репитери и стол за pressure плейти. Както казах, това го правя за първи път, така че не ме критикувайте прекалено много. Така. Добре, връщам се след секунда. Окей, в къщата съм си, нека си направим малко репитери. Така, оп. Малко торчове. Колко? 3 репитера мисля, че ни трябваха. 2, 3. Оп. Абе. Така. Всъщност ще ни трябват още няколко, така че нека направя още 3. Още 4 даже. Така. После долу за системите. Добре, нека да се върнем. Пътуване. Не съм ви показал завършената ми слайм ферма. Трябва да я покажа. Има време. Ще ви я покажа. Всъщност въобще там не бях сметнал блокчетата и сега ще завърша самата кутия, ще завърша малко по-нагоре и ще трябва да построяваме дни и направо ще бъде голяма мъка. Ще видим сега какво ще стане. Важното е да работи. Така. Ще си направя тук пътищата. Омага. Ще си направя пътищата по-добре тук, че малко ме дразни така. Но това ще бъде на по-късен етап. Така. Уоу! Ти изроди. Не. Така. Не са ми метнали нищо. Така. Айде бе, яш по-бързо. Така. Сега се качваме нагоре. Взимаме си малко репитри и си ги поставяме. Сега се качваме още по-нагоре. Тук си поставяме блокчето, което махнахме. И тук. Така. И си правим малко pressure плейти. Ето така. Тя няма ми стигнат, бе. Ще ми стигнат една за две от страните. Още 8. Ето така. И когато стъпя тук, би трябвало да ме бутне да го изпробваме ето тук. Да.
И така. Нека и долу си поставим pressure плейти. Осем точно мисля, че са. И така. Сега, нека довършим кутията надолу тук. Тук в ъгълчето. Така. И още надолу. Не, ще си направя още имам. Стол. Така. Значи, ще се събират точно тук. Ето на тези 4. Така че да го удължим още малко. Всъщност то няма нужда да е чак толкова дълго, но ще ми е по-лесно тук да работя до земята, така че ето така е супер. Така, сега, ще ни трябва още стики пистани. Нека обера и тук Netherwart-а. Така, 16. Още стики пистани, моля. Това ще стане доста дълъг епизод. Аре бе. Седно. Това ще стане доста дълъг епизод. Както и да е, ще го гледате. Надявам се да го гледате целия. Така. Само не ми цели портала, защото трябва да си заграда портала с нещо, защото ако газ ми го гръмне и нямаме запалка в мен, е ГГ. Право само... Свършено е просто, е survival-ата, не може да си измъкнеш по никакъв начин. Няма как да си направиш запалка в недъра. Защото няма откъде да вземеш айрон. Но аз имам айрон, така че... как ти да е? Говоря простоти. Колко стики пистена ще ми трябва, нека го пресметна само. Значи... 8, мисля, че ще са. Да, 8. И един диспенсър ще ми трябва. Така че нека взема 8. Слагам бала отдолу. Това асансьор не ме кефи нещо. За сега върши работа, така че ще го оставим. Избрах осветление с тикви, тук да използвам. И ето как се получи. Няма нито един слайм. Може би, защото бях надалече до сега, но това не ме интересува особено. Вече не ми трябват. Така. Нека направим още пистани. Давай. Така. Накрая малко гадно. Нека вземем айрон и направим пистани. Дървата нямаше да ми стигне. Нека си взема малко. Уау! Няма какво да изхвърля. Така. Това ми е примитивната такова за дървета градинка. Ще ви покажа как работи в друг епизод. Така. Сложих едно повече. Едно. Хоп. И правим сега всичките лепкави. И се връщаме към недъра. Трябва да направя някакво по-удобно транспортиране от къщата ми до недъра портала.
И трябва да помисля сериозно. Имаше един начин, чрез портали, слагаш ги в недъра, те ще са много близо един до друг и един ще портва тук, другият в портал там и транспортирането ще бъде много по-лесно. Но за сега ще трябва да се возим в количката. Това стана един час този епизод, бе. Целта ми беше да стане по-бързо, т.е. всичко да съм приготвил, само че то си иска доста голяма подготовка, така че си нормално е да забравя нещо просто. Така. Нека се наедем. И да започваме работа. Тук за сега ще ги щупа само. Така, ще искаме тук да има едни пистани, които да бутат тези две купчета напред. Тук ли трябва да са? Не, следващото. Така. Искаме да бутат напред, защото сега ще ви покажа. Събират се тук, избутваме ги с две напред и какво? И си ги убивам. И сега правим тук, ще сложим едни пистани, които ще ни помогнат за да ги затворим отгоре, за да не идват нови, нали, блейзове, докато убивам първите. Защото няма да стане. Ще обясня малко по-късно защо. Така, тук да си направя още малко брикове. Така. Не тук, бе. Не и тук. Ето на това купче искам. Ето тук. И тук ни трябва стъкло върху тези. За да не правят демидж. Моля, какво прави, бе? Та кирка е добра доста. Така. И сега ще искаме тук да направим една ръчка. Първо да си направим пръчки. Правим една ръчка. И с тази ръчка ще искаме да задействаме всичките тук до сега пистани, които сложихме. И това ще стане ето така. Нека ви покажа. Нека помисля за секунда. Тук чуда се това купче, какво ли има на него? Нищо. Дали няма да се объркат отгоре, се чудя. Но не знам. Така че... Нека просто... Не, това ще искаме ето така да го заобиколи, за да не използвам репитър. Сега ще видите за какво говоря. Redstone. За да задействате пистън по този начин, ще трябва Redstone да идва точно ето така срещу пистъна. И той ще се задейства. Така. Трябва да обиколи сега отзад. Нека направя още брикове. Ще си закрия после цялата система. Тези брикове няма да ми стигнат. Може би ако пестя по този начин. Така. Ето тук искаме да ни дойде връзката. Нека сложим два репитъра. Ето така ще се задействат и двата, и четирите пистона, т.е. Връзката дали ще стигне, нека проверим. Хоп. Не, ето, до вторите не стига, така че още един репитър, ето тук, да кажем. И сега, хоп, избутва ги. Да, едното се е затворило. Да. Сега нека... Мисля, че ето по този начин
нещо такова. Ето така. Само да погледна отгоре, да не се бъгва само нещо, че ще бъде гадно. Мисля, че не. Мисля, че не. Да. Стана само един да свържем към другите. Така, нека вземам от тук връзката. Добре, за сега ще го направя с Cobblestone, защото ми свърши стона. Така. И така. Не, всъщност ще трябва да дойде пак така. Сещате се. Да видим как ще бъде. Ето така. Не, всъщност трябва просто ето тук да... Ето. Ето така. Да видим докъде само стига. Уау. Тук нещо... Тези в момента не са задействани ли са, не са ли? Уау. Тъп ли съм? Това трябва да е така. Ето. О, много мраз така да ми се... Много мраз така. Много. Ето така. Да, и тези са се затворили. Сигурно връзката не стига, естествено. И слагаме един репитер. И нека погледнем. Я да видя. Аз съм идиот. Да, ето, затворили се. Супер. И сега мисля, че тази система е готова. Но има още едно нещо, което трябва да направим. Ето тук ще трябва да... тук трябва да сложим един диспенсър. Добре. Ще се върна след като си взема един диспенсър. Добре, направих един диспенсър. Поставяме го. Тук ще искаме един бутон. Не бе! Не бе, не бе, не бе! Не знам дали имате нещо против, но възнамерявам да си читна едно стоун. Съжалявам много. Много наистина съжалявам. Ето го стоун. Но не ми се отиваше до там отново за 100-ния път. Само за едно скапано бутонче. Тук. Нали така? Направо. Ето така. Да видим. Да. Чудесно. Няма звук на играта. Да. Значи, нека ви обясня сега как действа. Тук не трябва да има купчета, бе. Да. Значи, събирам ги на едно место. Тук има Poison Potion, такива, които се разпръскват. Натискам бутона, отрябвам ги оставя на един хит и си ги пребивам. Така. И сега мисля да се опитаме да махнем Cobblestone, който спира блезовете да се спалват. Така, това ще бъде гадно. Така. После как ще взема айтемите? Вече се спалват.
О, не се спават. Яко. Има ли още? Не. Супер. Уау. Така, за сега не съм умрял. Това е супер. Помислих си, че ще умря поне 5-6 пъти. О, бягай. О. О. Нека сложим това. О, добре, имам една идея. Нека си направим Brewing Stand. Добре, аз ще направя такова, но няма откъде ги напълна ли, бе? Това не е сериозно. О, нека намаля звука, че направо ме побъркват. Така. Ще да взема вода. За да изпробваме какво сме направили и ако всичко е наред, ще се кефа много. Ядосвам се, че читнах едно стол. Айде. Добре. Тук сме. И сега нека идем да вземем какво ни трябваше вода. Давай, давай, давай. Тук избутвам, защото докато няма такива, много бавно се движи. Движи се, но много бавно, така че по-добре да тичам. Ще си направя още една кофа. Давай, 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 давай. Надявам се да работи, наистина. Надявам се да имам и Glowstone Dust. Ако нямам Glowstone Dust, сигурно си имам Glowstone, така че всичко ще е наред. Ето имам малко Dust. Супер. Така, още една кофа исках да направя. Къде си? Така. Да ги напълня с вода. Gunpowder. Око на паяк. И мисля, че е това. Оп. И добре, нека се връщаме към недра. Сигурно не знам колко пъти отидох и се върнах вече. Направо ми е писнало много яко. Дано да си струваше. И сега се чудя дали ще работи това с Poison. Защото ако не работи, направо ще бъде най-големия фейл. Уоу! Фу, леле. 1000 изрода. Сега предполагам, ще ми щупи количката тоя. Това е спайдър. Не е спайдър, окей. Видял ми се. Няма да ме хванете изроди. Той е мой секретари. Да. Но не знам, може ли да иде в недъра. Някъде беше не тук. Наистина много се изморих след този проект и сега, ако нещо не е как трябва, ще откача. Трябва да махна светлините горе някакси да... О, не ме стреля, бе, грозен. И какво като ме стреляш? Така. Ето, чувате как се избутват. Нека си направим безкрайен източник на вода. Точно тук. Ето така.
Не мога да слагам вода в недъра. Окей, окей. Читвам си едно лед. Не, има да си го читна. Няма да го читна. Не. Отивам да си взема вода. Не може, това трябва да бъде изпробвано, просто не може така. Отивам от другия свят да си взема вода. О, не бе! Това не е реално! Как можах да забравя, че в недра не мога да слагам вода? Няма да читвам, няма. Давай. Добре, надявам всичко това да си струваше и поне да работи, защото направо ще откача. Така, напълних си ги. Така. Давай. Тия какво ме стрелят? Какво си мисля, че ще ни правят? След малко няма да мога да спринтирам. Няма че ще се нахраня. Като стигна там. Така. Слагаме. Сериозно ли? Добре, само една полшанка ще ни е достатъчно. Я да видим какво става, да не би нещо да се бъгва. Всъщност тук отгоре. Нека си сложа това стъкло. Ето, че работи. Айде бе. Той колко бавно еде. Интересно ми е сега да видя. Ето така. Искам да гледам отгоре. Абе, посъбрали са се горе-долу. Ще си направя тук някакви по-хубави стъби малко на по-късен етап от развитието ми. Я да видим колко светлина достига. Това не е много добре. Тук не трябва да е много светло, защото ще им пречи да се спамват. Ето тук е една светлинка. И тук. Сега той ще мръдне, да се надяваме, че няма да стъкват така. Добре, нека направя тази почнанка да го изпробваме веднъж и да се свършва. Какво трябваше сега спайдера, къде си? Ето те. Първо гънпаудъра или първо Glowstone Dust, не знам. Но сега ще разберем. Давай. Ще сложа първо гънпаудъра. И какво като се палите, ви изроди? Айде, готово ли е това? Сега нека я направим по-силна. Така. Айде, няма да чакам цял ден. Добре. Така, слагаме тук. Затваряме. Изстреляме Poison и се оцелваме и себе си. Още не е свършил. Лаги ли? Какво става? Ето, чакай се. Убивам ги, но не мога да разбера нищо, те горят.
Ето, че дигам левел и умират, но не мога да разбера какво става. Всъщност мога да кажа, че действа. Ето, вижте. Бия ги с торч. На по един-два удара с ръка са ми. Може би ще си взема стон свордове да ги бия тук. Така. Нека им отворим. Заповядайте. Ето, събират се. Добре, за да го изпробваме подходящо, подобаващо, ще изчакам да се посъберат и ще се върна след секунда. Върнах се и сложих вече Poison като тук. И да се надяваме, че ще проработи. Нямах много време да чакам, тъй като трябва да ходя на училище. Затварям ги. И пускам това. И пак се отравям. Много слабо. Така, и започваме да ги бъхтаме като луди. Ето така с ръка. Работи, но нещо не ми харесва как. Но пак със сигурност се дига по-бързо левел, отколкото при зомбитата. Така че да приемем, че е добре. Това беше от този епизод. Стана доста дълъг. Надявам се да сте научили нещо. Нали? Да, това беше този епизод. Аз бях Heroeside. До виждане!